Малето, извинявам. Всеки път се извинявам. Малето казах, как казах? От патата 100 евро. Патрито, пейде. Патрито, пата да се бе. Не си пата. 150 евро от Бехан на шорото. Взетя. От Мустафата Преслав 100 евро. Мехмед Караманчо 150 евро. От семейство на Джеврието Исмек 100 евро. От семейство на Неджатин Преслав 200 евро. От семейство на Шенол Преслав 100 евро. Орхан от Шуме 150 евро. От семейство на Метрин Асанагата от Шуме 200 евро. От на Андрей Зетя Алито 100 евро. И Брамага, и Брамуса, 100 евро. İbrahim'a Preslav'dan. Ot semeye istiyorum ben İbrahim'a. Ot teatı semeye istiyorum. Ot ayredin i daşteramı. Senko. Ot şume 100 euro. Semeye istiyorum namaraya şume 100 euro. Ot napet. Zerno 100 евро. Семейство на Мемито 100 евро и 10 евро за оркестъра. Семейство на Алито и Гюше от Златна Нива. От Севдин, сина на камера Жетра 100 евро. От Велго. Реде пише най-та зоферът. Велго не можал да присъства 100 евро. Реде пише най. Нермин, село Златар, Бошнака, 100 евро. Евро от Зерата Сао. Бехан Преслав 5 лева за Микача и 200 евро дарява за младоженците. Ружди Пачалея 1 евро Геждерери Сао Ружди. Орхан Върмица 100 евро. От Гунито Преслав 100 евро. Първица, 100 евро. Преди да забравяш в оркестъра, аз тебе като те видя песните, не го виждам. И 40 евро за оркестъра. А, така. Метин Бошнака Златар, 100 евро. Мустафа Гърли. Яшева Сурага. 100 евро. Айден. Беше евро по аржия. Оркестъра. Беше евро. Сажо и Бейка. Сажо и Бейка да заградат. Сажо Маджара да заградат. Хюсейн от Белгия. Извинявай. Върбица, Германия. Пичо!
Сашо. Хюсейн не можа да присъства. 100 евро. И 500 евро дарява за младоженците от Германия. Хюсейн. От Хюсейн на самито. Емероздар, самиски частар. 100 евро. От чекото 100 евро. И 100 евро от Гунди. Хюсейн от Шумен, шпаковчик, 100 евро. От Сакото 100 евро. 200 евро от семейство на Дешко. И 100 евро от Бетин, Германия. Ожгелдин. От Фердрито. Евро от Ижо, семейство на Ижо. И 50 евро Златар Айден. И от Мирчо 50 евро. Първо вече. 200. 300. 300 евро от Айден. Ще взима. От Гюнай, неговото семейство. 300 евро от Гюнай. Мемет, чапа е. 200 евро. От Бачко, 100 евро. Брюсел, градище дан. 5 евро, Баржия. 100 евро да, Геншлере. Айде динага, колега, айде динага, буйурсун. Мемет, Гюселин, племенни, Меметен, 100 евро. 5 евро Асанда Преславта. Асан Парко му сарка на стихи. 5 евро Бларжи. 100 евро да гешли ревлери. Асан Саулсу. Барлосу. Нерман и Бехче от търговище. 150 евро да са живи и здрави. От семейство на Хюсейн, зет на Шорото. Мемет струйно 200 евро и 5 евро за викача. Жив и здрав бъди. Тинчер от струйно 100 евро. Айхан от струйно 100 евро. Динчи Сербия струйно 100 евро. От Боби Преслав 100 евро. Семейство на Боби. Семейство на Хюсейн и Гюжен 5 евро за викача и 100 евро за младоженците. Шенол от Преслав 150 евро. Стефко. Браво, тук ще ни снимаха. Добре ги опаха. От кебабчето 150 евро. Черно след тобя, тук е специално кръгъл. Няма май там, бе. Ами ги спам. От Бейдин 100 евро. Междин Крапинчо 150 евро. Асан
сам от Преслав. 100, 200, 300 евро от семейство на Асан Каинчо на Недрет. 150 евро от Петко Преслав. Караманчо от Златар, 150 евро. 150 евро от моя зет и Силва и семейство на сватовете. От Бергюл и Амет 100 евро. От Адем семейство и Мируер 150 евро. От Жузегата 100 евро. Братовчет на Булката, Пейхан от Преслав, 200 евро. Сао, 200 евро. Амет Преслав, 100 евро. От Рокито Преслав, 200 евро. 10 евро за оркестъра. От Рокито 200 евро. Нешко Пашов, 150 евро. Бейхан, Бейхандан, 100 евро. Фатиме и Осман, 150 евро. Семейство на Чачо, 100 евро. Буйро. Гюлхан и Оскан, 100 евро. От семейство на Айден, Ожгелдин. Зед на Шоро, 100 евро. От семейство на Фатме, сватовете, 200 евро. Презавтан, Шукреден, 100 евро. Преславтан, Селиантан, 50 евро. Празнаря Дурбуш, 50 евро. Рехан Петранка. Семейство на Ердухан и Недим, 100 евро. Севджан и Мемет Добржалы, 150 евро. Рейхан Петранка, 10 евро, барыжи верей Рейхан Петранка, сау олсун. 200 евро да гешлере, сау Рейхан. Зет малко оркестра специално за тебе ойналаса. От Неджип и Севгю 100, 120, 140, 160, 180, 200 евро. Реджеп и Шенай, Реджеп и Шенай да заведат. Arkadaş düğüne gidememiş. 100 euro da kısmı vereli Ercim'i bir de Şenay. Buyurun.
150 евро от Валю и неговото семейство. И 100 евро от Бажанака Мейвин. 100 евро за Реджеп. Госпожата не може да присъства. Мерди Капинчо, да заповяда. И 200 евро за мъдруженците от Емине. Извинявай. Сунай и Силвана. Сунай и Силвана. Белгия, 150 евро. Върбица Белгия, да насям. За Капичо от Еминето, 100 евро. Заповядай. От Баджарака на Исмаил, Тургай, неговото семейство, 200 евро. Живи и здрави да бъдат. И от Зетму, Сезгинин, Айлезинден, 100 евро. От Труец, Саул Кардашев. Мемет Хало, Мемет Хало, Буйрсун. Мемет Буреген. Илтъс и Саликото, 150 евро, Мемет Хало. Заповядай. От Мердин и Гюджихан семейство, 200 евро. От Върбица. От Амидето и Саврито, 100 евро. Пехан от Преслав, 100 евро. Средали и неговото семейство, 200 евро. И Айредин, Айредин Айга, колега. От Салито, 100 евро. От Мустафа, 200 евро. Günaydın, Preslav, 150 euro. Emine, o Preslav, 150 euro. Sağ ol abla. Vejdiden, Preslav'tan, 100 euro. Set malku ve nage. Set malku ve nage. Set malku ve nage. Славчо, 100 евро. От Мечо, извинявай, Мечо. След малко, Мечо Будаков, 100 евро. Дарява за младоженците. И 20 евро. 120. След малко, след обяд има музика. Мечо, ала, виж. Само взимам, момчета. От Португалия, Север, колко са тук? 200 евро. След малко, Арка. Моя племенник, Гюнел, 100 евро дарява за младоженците, семейство на Гюнел. На моя брат, Асен Митков, 100 евро. По-големия брат. Варма йог му, буйрун, буйра аргадаш. Разбира се, заповядай. Севги, Ава. Севги и Ава. На сцената. Графе Гюфе на сцената. Графе Гюфе на сцената. Дълно.
5 евро за билет. Салех Кангелси. Оркестъра. 5 евро. Sağ olun, sağ olun, var olun. Arkadaş. Mehmet продължава. До тук 200 евро. Музиката продължава. Хайде, Сали! Специално за Жерханчо, за мой брат.
Само две минутки, матко, ако може да ги уважим от Германия с честит рожден ден. Добре. Хайде, оркестъра. Честит рожден ден! Драгата, Мемет, после вече чакам вам.
Hoş geldin. Bayram, Tayyip'e. 5 euro bari jöreyi sağ olsun. Stop. Veste. Veste'yi 5 euro. Onu bayram. Sen kullanırsın. Özmeriz mi? Da zeyim mi Mehmet? Şen sen beni senin Çok teşekkür ederim.
Mustafa, Daylak'ta sağ olsun, var olsun, iyi ne bu Sineyto. Jizali za orkestra. Mehmet Daylak'ta. Raymond'a da geçer. Kresika meşime müzikata. Hayam abi, hadi Mehmet. Hadi, varım kız direğim anda. Hakim, kız hakim. Mehmet, Daga, 5 euro barajı vereyim. Arkadaşlar, Kuşet'e Vaf maşkıta tuvaletine Kuşilov se Zabranemaya da zar kuşit tam Sega sobstvenika sobždi Moля da ne se kuşit tam Surak! Surak! Mehmet 10 euro Daga yanında Buyur Mehmet Çünkü beni istemezsin, dur! Orkestra za kamerata 5 euro kameraya Zamanı da nema ovde Skoro moja Hoću da svirim glasbu I ti kad počneš da daljavaš, Mehmet Sari Люфет, Преслав и Мартин, 100 евро, кумшиите на графето. 100 евро, салон. Ердинч, Струйново. Ердинч, Струйново. Ердинч. И 100 евро за семейство на Ердич. Мемет. Мемет, деваме ли? Буйру, Мемет. Музика ли си дал? Не. Ако искаш другата страна, почвай първо, после да. Няма майта. А, да, Мемет. Ох, ай, ома. Нека вече, не сме към решени. Идем. Мемет, старява, за Сурай. 10 евро. Добре. 10 евро за Сурай. 10 евро за... Салето ли вече? 10 евро за Салет.
gledate. Da gledam. Pa dobro, veda ja. Veda ja. Sed malo. Sašo, da grem güreci, Macar'ın çocuğu, Preslav'tan, Sašo, 10 euro. Suraya, 50 euro za Suraya, 50, 100, Sašo. Дълженците и 100 евро Мемет Хало. Мемет Хало да заповяда. Мемет от Сашо 100 евро. Капай през Алтан 100, 200, 300 евро от семейство на Капая. Целият един моят племенник среди 100 евро, седайте от Златар. Ферди, колегата, 100 евро за надруженците. Ферди Пасков. От Камил и Жгян, 100 евро. След малко. Ой, на вас е. Мазетера, 50 евро. От Ерхан, Германия, Барбица, 100, 200, 300, 400, 500 евро. Sağolsun, var olsun. Buyurun. Vırbize, Germanya. 100. Palko, Germanya, Vırbize, 200. 300.
400. 500 евро, опалко! Сал сум! Мемет! Бърбите да му си. Презлав Мемет. 100. 200. 300 евро от семейството на Мемет. 300 евро. След малко. Добре. Буйрунар, кадаштар. Армайок му. Дайте да приключваме. Специално за върбица Буйрунар се. За върбица окръг Германия. Барба Йокмо. Окръг Германия, тази отборко. Оркестъра. Борко. 20 евро за оркестъра. И 5 евро за чантата. Гайда ми лети. 20 евро за музиката дава, за оркестъра. Семейство на Борко. Братовче на зетя Расим, 200 евро. Тунчер от Англия не можал да присъства, праща 100 евро. Специално за семейство на Борго и Силана. Ойнава се!
Borkuviç, çakıyor be. Ne trebuie de ti izbeg? Sos ki trebuie. Hai da ce? Ne trebuie od Preslav, ne trebuie i Sevgian, orchestra de 10 euro. И 5 евро за викача, не дред. Турбички има ли? Как да не? Не виждаш, не малко ли? За турбичката 5 евро. Сто! 200! 300! 400, 500, 600 евро от семейство на Недред и Севджан. Значи Недред, неговото семейство и правят един подарък за булката и за зетя. Тази вечер отиват на хотел Intel Hotel до Белия мост. Тази вечер булката и зетя ще бъдат на хотел Недред и неговото семейство да бъдат живи и здрави. И пожелава на младоженците да са живи и здрави. Уринова съм специално за Недред и Севджан. Var olsun. Var mı yok mu arkadaşlar? Şimdi geç kalana yine bağırırız. Buyursun. Ben buradayım. Siga. Orkestra. Viesti. Всички да заповядат Ойвун Аласена. Буйурсен Днар. Продължаваме специално за моето семейство, кои чека фокус фокус. Айде оркестра. Дранкише. Крафето. Благодари на всички приятели. Благодари на всички гости. И всичките кани на Данцинга да заповядат. Уйнава се специално за всички гости. Айде! Оркестър, оркестър, секунда само, секунда. Нямаш никакви проблеми.
Geçer şey ya. Şampiyona. Dobar večer. İma edin zabral za revolu. Vikače. Ne jet to zlatar kapuči. Kapuči. Ne jet vikače. Pede evroza. Za vikače. Za orkestra 10 evro. За младоженците 100 евро. Къде е турбичката? Се видо магазинера от Разград също дарява 100 евро. Тук от името на оркестър Парламент и Салилка и почва купон!